Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми колеги, припомням последното изречение от изказването си. Представих искрено и доблестно принципната позиция на ДПС. Колко принципни или по-скоро предубедени с оглед на митологемите, свързани с ДПС, ще бъдат интерпретациите ви, е въпрос, който стои извън нашата политическа воля и по-скоро поставя въпроса за вашата политическа коректност. Не сте коректни в репликите си. Благодаря за вниманието. До момента